Ние в Paranormal държим на най-добрите резултати и на най-добрия начин на живот. Затова сега ще направим монтаж, в който правим сравнение с стария ни начин на живот и новия ни начин на живот. В стария ни начин на живот снимаш с стар фотоапарат, качеството ти не е хубаво, но все пак се съгласяваш, защото не си даш зор. Не! В новия начин на живот този апарат се отстранява и се взима нов и правиш хубав контент. Окей. В стария начин на живот спиш, до и ти не знаеш колко часа, ставаш и не знаеш къде се намираш. Не! В новия начин на живот ти ставаш и почваш да тренираш. Стария начин на живот не може да станеш сутринта без стабилна доза кофеин, защото нямаш енергия. Не! От тук нататък пиеш само вода. И не само, че пиеш вода, след това даже си и промиваш носа. Стария начин на живот ти си свикнал да ядеш само гадна храна и си станал квазимодо с топузи. Не! В новия начин на живот купуваш нужните продукти, сядаш, ставаш готвач и си правиш салата. Това изпускам. Сега за бандата дето бием пиян. А да, в стария начин на живот закъсняваш за репетиция, появяваш се пиян и говориш някакви забъркани прости и дето никой не го интересува. Не! В новия начин на живот групата се групира и груповата би и пак даваш пари за репетиция. Добре, значи ония фотоапарат, дето го щупихме, когато снимахме там до френската, всъщност този фотоапарат прилича на Радо и ние му писахме в месенджер да го изложим, че сме го изпуснал в втория етаж и сме му го чупили и той се панае, сега ще им да му видим реакцията. Човек, извинявай супер много за фотоапарата, ама много ми е тъп, че го чупихме, човек. Браве, аз предполагах, че ще го чупиш, ама просто въпросът ми беше кога. Човек супер тъп, не мога да повярвам какво направи. А ти как го изпусна изобщо? Значи седим... Поставя, влог лайв! Седиме с Жоро... Say hello! Седиме с Жоро и снимаме и по едно време аз го изпуснах в втория етаж, човек. И падна на земята. Не, взели му картата. А? Картата взели му. То се разпръсна по втория етаж. Като взели му парчата на картата? Не, просто го оставихме. Просто го снимахме. Ама, защо да, не взехте нали, картата вътре? Забавих, ама не, нали ти казвам, че е такова, че е това, че ще те взем много пей сега по-страя камен баща ми. Иначе само едно нещо запазих, де, че аз много покавам. Човек, картата е сама по себе си около 40 лет. Това е някакъв пранк ли, бе? Влог лайф! Това е някакъв пранк, да сгледай го за този фотоапарат, той е много ерак между другото. Да. Да. Ама... You just got prank, bro! Преживя го. Ако се надъхах майна, че ще ми дадеш пари. Човек, реакцията ти беше... Странно чил, майна. Да. Просто беше странно чил. Защото си мисля, че му дам 400 лева. Жоро, ти си главният герой в момента. Здравейте, приятели. Сега в момента отиваме на едно интересно мероприятие за здравословния начин на живот като цяло. Но ние сме по-заинтересовани от New Age сектора в него. Да, и в момента бях уведомен от моят приятел Кристиан Николов, че вчера се е подложил на една доста интересна процедура, а именно установяване света на аурата. Да. Света на аурата, човек. В момента... Що не снимам? Снимам те, човек. В момента просто аз снимам и ще се подложа на това нещо, за да видим какви ще са резултатите и дали наистина отговарят на моя урок. Не, ще видим какво ще изгледа, защото аз нямах никаква идея, че това ще изгледа. Снимай как ти трябва повече. Какво става? Има ли проблем ли да снимаме? Приятел, такъв ми препоръчам от вас. Човек, аз вчера, докато не ми прати това в почта на Павел, не можах да спа. Спокойно. Тебе. Задата можеш да мислиш и да си изминал.
Е, али да мислиш за нещо конкретно? Не, не, не е ясно. Уоу, какво е това, бе? Това няма нищо общо с моята. Ела да я видиш, бе. Нищо общо с моята, човек. Гледай какво става. Уоу. Да, обаче той има... Той има много червен, да. Той има супер много червен около него. Радо? Какво става? Ами, Крис установи едно нещо тук, що... Ми, забрал си китарата, е. А сега го установи. Дай сега го установи в момента. А ти твоята зелия? Моята седи горе, аз си мислих, че е заедно с моята майна. А негова той си е взел и сега я няма. Да. И как ще свирим при това положение? Какъв ти е реакшена, е? Как ще свирим при това положение? Гениален! А такъв се е скрил. Ще ходиш ли да я взимаш? Браво е! 6-0-0. Музико знание. Човека, това е Волга на Фармалма. Фотобомбър. Това не е снимка. Коба, сега ще снимаме рускинята по шелапи за арата на Жоро и Радо е видеографа. Точно така. Не на всеки да му даваш книжки, ти не можеш да правиш, ти мислиш, че тези са такива като...